става? Какво става? Къде се разбързал тъй? Тук ограничението е 20. Чакай ти. Чай да отбия поне там, бе. Спирай. Чакай малко, пусто се развикал, бе, човек. Че? Кажи сега, какво става? За къде се разбързал тук? Това е жилищна зона. Значи, господин полицай, сега ще ви обясня защо съм се разбързал. Значи, празнувах нова година с приятели. Моето семейство ме чака и трябва да се прибера по-навреме, защото много закъснях и ще ми се разсърдят, наистина. Абе, момче, каква нова година, бе? Ние сме февруари месец, бе, мой човек. Еми, даде, нали ти обясних, че закъснях? Аз затова бързам. Щом сега те има лъжиш, отваряй багажника. Какво е това нещо, бе? Това ли? Това е турбада на Била. Това нещо какво е? Това ли? Аз съм музикант, господин полицай. И си свиря на барабани. Ай. Сериозно?